понятието шизофрения е състояние, което не може да се дефинира точно и ясно, защото то е група от заболявания, от симптоми, от състояния и е много по-правилно да се каже не шизофрения, ами шизофрении. От една страна, защото те са много форми. Всяка форма, от която протича по различен начин. Генетично обусловеност, говори се, че има, правени са най-различни опити, но това е в процес на изследване и има, доказано е, че има една по-висока конкордантност, т.е. при еднояйчни близнаци, които са, има, т.е. по-често еднояйчните близнаци са болни от шизофрения, отколкото двояйчните. Примерно, като се родят еднояйчни близнаци, процента единия като е болен и другия също е болен, е по-висок от двояйчните. Тоест, има много, също така много голяма родственост между майчина линия, бащина линия. Не винаги е така. Много често, примерно, питам ги, имате ли майка, бабата? Не е така. Нито майка, нито баща. Но това е процес на проучване, но общо взето има. Наследствено заболяване има, правени са какви опити с някакъв антиген. А външните фактори как влияят на болестта? Начина на живот, да кажем. Начина на живот. Сега, външните фактори, това е много така неясно. Някои хора твърдят, казват. Примерно, ето, нашето момче, примерно, беше отличник. Беше много стресиран. Много учи и разви шизофрения. Това нищо не е верно. Или нашето момче, примерно, беше много умно, или приятелката му го изостави и разви шизофрения. Значи, не може вас, ако ви остави приятелката, вие няма да различите. Но обаче един друг човек, който го остави приятелката, може да различи. Но той трябва да е предразположен да има. Точно така. Значи, има един предразполагащ фактор. Един го скъсали на изпит и казва, от този изпит разви шизофрения. Друг пък го скъсали изпит, но отишъл се напие. Нали така? Ето различно. Но човекът си е предразположен и има, т.е. едно предразположеност и това се нарича един пусков момент или някакви ключови фактори, които отключват. Да, точно така. Отключващ фактор за развитие на шизофрения. Това е стресово състояние, те го казват стресово състояние, но това е също малко така феерично, защото за един човек едно е стрес, за друг не е стрес. Примерно. За мен не е стрес, примерно, да ме скъсне, но за друг може да е стрес. Нали така? Да. И така. Така че това също е малко така абстрактно понятие. Алкохолът, наркотиците, тютюнопушенето, те влияят ли по някакъв? Не. Напротив, в американската класификация е казано, един от факторите, за да не се постави диагноза шизофрения е злоупотребява с наркотици, алкохол, има ли зависимост. И ако той злоупотребява с наркотици и алкохол, не може да се сложи диагноза шизофрения. Защото те влияят един вид като... Точно. Те успокояват човека реално проблемето. Човек като е изнервен и като запали на цигара, той се успокоява. В смисъл, т.е. това начин сваля напрежение някакси от себе си и така нататък. Не. Да знаете... Смисъл такъв, че когато човек примерно употребява кокаин, наркотик. Има някакви шизофренични симптоми. Точно така. Той развива шизофренни симптоми. Той се държи като шизофреник, но той не е шизофреник. Той е зависим към кокаин. Да, кокаина му влияе. Кокаина му влияе и той постъпва като шизофреник, но той не е шизофреник. Като спре кокаин, той спира да бъде шизофреник. Срещат ли се агресия, депресивни състояния при хората? Да. С шизофрения ли? Да. Агресивни състояния се срещат много често. Към себе си, към околните. И депресивни състояния. Вас нападал ли е болен човек? Ами, слава Богу, до сега не. Усмирителната риза? Не усмирителна риза, но това е малко вече против конвекцията. Но когато проявят агресия... Когато проявят агресия, имаме право да го вържим
нормални движения, като... Психично болни? Да. Разбира се. Значи може да хване леглото, може да с вратата да удари. Всичко може да направи. Имаше един психично болен там, с лъжица извади окото на един друг пациент. И това момче умря, забилно тилицата в окото. И още един последен въпрос имам. Казват, че хората с психични заболявания имат таланти. Това, например, шизофренно болните. Какво наблюдаваме при техни рисунки и картини? Има ли връзка с душевността им и с състоянието им? Ами това е теорията на Юнг. Вие сте психолози, знаете кой. Той смята, че един шизофреник, когато той е шизофреник, с рисунката си той проецира и се опитва да покаже психичните си проблеми и по този начин това е един терапевтичен метод, когато един психично болен рисува, той по този начин се ликува, защото се опитва да изрази чувствата, емоциите и психичните проблеми, които ги има, и се опитва да събере отделните елементи на стъклото, защото те му са разбити общо взето. И по този начин той се опитва да се самоликува. Трябва да сте правили анализ на някаква рисунка от такъв човек? Не. Аз не съм правил. Те обясняват ли си това, което са нарисували? Какво са нарисували или те не знаят какво рисуват? Някои по-интелигентни, да, обясняват. Всичко, много имаме психично болни, които всяка година правят изложба. Художествена изложба. Всяка година диспансери се прави художествена изложба и идват хора и купуват техни картини. Една част завършва с самоубийство, голяма част от филмите. Друга част завършват в домовете за психично болни. Тежко е. Съдбата ми не е много цветуща, но въпреки всичко, благодарение на медикаментите, някои хора успяват и семейства да се създадат. Нямам възпитание, просто обичам майка си и баща си. И ми казват, много често ми казват, че съм луд. Аз не съм луд,